кърви. Повече от 1,5 милиона вече напуснаха домовете си. Десетки хиляди търсят убежище далеч от родните си места. Нашата приказка започва от бежанския лагер Ел Ярмук и ще завърши в Централния софийски затвор. Това е историята на Ромео и Жулиета от Близкия изток. Добър вечер! Един прекрасен ден да се разходиш с детето си в парка. За непознатите тази жена може би изглежда щастлива. Само тя обаче знае, че няма никаква идея къде се намира, как се казва този парк, не разбира нито дума от езика. Тя няма дом, документи, пари. Има само това дете, с което пресича границата, с една единствена мисъл. Дойдох тук заради съпруга ми. Преди няколко месеца той избяга от Сирия заради събитията там, в опит да намери подходящо място за нас. Пристигнал е тук, но е разбрал, че са бомбардирали лагера и е тръгнал да се връща. Аз бях още бременна и загубих връзка с него. Съпругът на тази жена, Рами, тръгва от лагеря, докато тя е бременна с мисълта да намери сигурно място за семейството си. За няколко седмици обаче мъжът се превръща в единствения беженец, който панически се опитва да се върне на мястото, от което е избягал. Задържан е в опит да прекоси границата ни с Турция. Хвърлен е в Централния софийски затвор, без да знае дали жена му е добре. След като ражда, тя тръгва да го търси. Плаща 800 долара, които събира от роднини от бежанския лагер в Сирия и ги дава на турски трафиканти на хора, които я зарязват близо до българската граница. С бебе на ръце, младата бежанка преминава граничната бразда сама. Още с прекосяването на границата бях задържана в лагера в Пъстрогор, където прекарах 20 дни. След това ни преместиха в Бусманци, където прекарах 7, а през това време детето се разболя. В крайна сметка Наджуа излиза от Бусманци, но няма никаква идея как да види съпруга си. Моята единствена молба е българското правителство да освободи мъжа ми. За това мечтая. Мъжът ми не е престъпник, той просто искаше да види дъщеря си. Това не е единствения подобен случай. С потъването на Сирия все повече хора тръгват към непознати страни. Всички сигнали от Сирия показват, че обстановката там ще става все по-кризисна и войната там няма да спре скоро, за съжаление. И според нашите очаквания тепърва ще има вълна на бежанци, които ще търсят убежище. България, както знаем всички, е външна граница на Европа. Тя е една от държавите, които първи поемат този удар. И, за съжаление, към днешна дата всички усилия за подпомагане на тези хора идват на абсолютно доброволни начала от представители на арабската общност и в частност на палестинската и на сирийската. Първата стъпка е да проверим кой е съпруга на тази жена. Наистина ли е в затвора заради опит да се върне в Сирия? И защо е осъден толкова бързо? Формално е осъден заради това, че първоначално е имал условна присъда за нелегално пресичане на границата. Това е било първият път, когато е влязъл в България, за да търси убежище. Това означава, че той има присъда, води се осъден, но се дава изпитателен срок и не се изпълнява първия път ефективно присъдата. Когато мъжът, чието лице все още не сме виждали, тръгва да се връща панически към лагера в Сирия, притеснен, че нещо се е случило с жена му, той нарушава закона за втори път. Проблемът обаче е в това, че първият път, когато той е влязъл в България, за да търси убежище, тогава не е трябвало да бъде санкциониран. Това е основен принцип на бежанското право, че бежанците не трябва да бъдат санкционирани за нелегално пресичане на границата. Причината е, че един беженец много рядко може да отиде в някое посолство и да кандидатства за виза. Ако е било взето под внимание това, че той е поискал закрила, поискал е убежище, изобщо не е трябвало да бъде осъждан. И това е системен проблем. Бежанците, когато влязат в България, не трябва да бъдат наказателно осъждани. Пускаме молба за свиждане. Пред очите ви ще се опитаме да съберем двама бежанци в затвора поне за няколко минути. Това ще е първият път, в който те ще се срещнат след раждането на детето им, което бащата все още не е виждал. Молбата ни е удовлетворена бързо. Неджуа вече се намира пред затвора, за да влезе в подобно заведение за първи път. Наистина трагедията е голяма. Трагедията е голяма. Но и аз съм доволен от първата стъпка, че успяхме с вас
да спасим и тази жена, и това малко ангелче, както ви показват всички, че като ангел, малко дете е невинно дете. Добър ден. Заповядайте, госпожо, това е вашия билет. Сега първо Светослав. Аз. Вие ли сте, заповядайте? Да. И Борис. Да. Оператор. Да. Пропуск е за вас. Калина, здраш. Добър ден. В затвора ни очакват. Всички са гледали репортажа в новините и са наясно със случая. Назирателите взимат всички забранени предмети от чантата на Неджуа и влизаме в стаята с виждане. Ето го и моментът, в който един баща вижда детето си за първи път. Той плаче неудържимо и моли назирателите да му позволят да я докоснат. След кратък размисъл, те проявяват човещина и му дават детето. В този момент дори се стига и до по-далеч. Също може да влезе. Както всички знаят, в Сирия бушува война. Аз исках да избягам от нея. Пристигнах в България и известно време нямах връзка с съпругата си. Дори не можехме да се чуваме по телефона. В София Рами подава документите си за получаване на бежански статут. Осъден е за незаконно влизане в България. Все още на свобода той вижда новината. През това време се оказа, че къщата ни в лагера Ямрук е била разрушена. Всички мои близки са останали на улицата. След като научих това, реших да се върна. Дали аз или един европеец или който и да е, когато чуе, че жена му и детето му са останали без дом и нямат никакви близки до тях, няма как да не се върне. Очевидно е, че Рами говори трудно. Доста се вълнува. Но не казва нито една лоша дума за България, независимо, че е в затвора. Искам да се извиня на българската държава, че наруших закона. Но нямах избор. Човешкото в мен ме накара да се върна, поне да опитам да се върна. Знаете ли, когато сте показали жена ми по телевизията преди няколко дни, дойдоха да ми кажат, че са видяли детето. Казаха ми, че е много хубава и че има сини очи. Аз ги виждам за първи път днес. Юристи коментират, че ако Рами е бил изхвърлил документите си преди да пресече границата, осъждането му би било трудно, защото по бързата процедура се осъждат само тези, които отказват съдействие и подписват документи за признаване на вина. Той идва от въоръжен конфликт. Това води до ретравматизация на този човек. Бежанците са в самото си качество като бежанец уязвими лица. Те принадлежат към уязвима група лица, към които следва да има специално отношение и специална грижа. Наказването му, поставянето му в условия на лишаване от свобода и изтърпяване на присъда води до неговата ретравматизация. Така че това е първата негативна последица, която аз отчитам от това, че той изтърпява ефективна присъда. В затвора назирателите споделиха, че Рами е сред добрите затворници. Спечелила награда като най-добър в класа за изучаване на български. Българският народ е прекрасен и аз веднага си намерих много приятели. Благодаря и на вас и вашата телевизия, защото благодаря на вас мога да видя детето си и да го прегърна.
Аз наруших закона, но не съм престъпник. Трябваше да защитя семейството си. Жена ми не можеше да остане сама. Искам да се обърна към българския народ и да му кажа: простете ми, аз греших. Вероятно има малък шанс Рами да бъде освободен по-скоро от изтичането на 13-месечната му присъда. Но какво ще се случи с него и семейството му след това? Той ще изпадне в един правен вакуум, без разрешение за пребиваване. Формално ще трябва да напусне държавата ни, защото няма да има формално законово основание да пребивава в нея. Това означава връщане в държава, където неговия живот и сигурност са изложени на сигурна опасност. Единственият начин е Рами и жена му отново да подадат молби за закрила, ако решат, че след всичко преживяно искат отново закрила от България. В такъв случай молбите трябва да бъдат регистрирани, а за това няма срок. Но затворникът Беглец не мисли в толкова далечна перспектива. Мечтая да се събера със семейството ми, това е. Дори ако може да ги пусна тримем в затвора, толкова хубаво би било. Само да сме си заедно, защото вече не мога да съм далеч от тях. Излизаме от стаята за свиждане. С мисълта, че трябва да оставим нашите герои сами, поне за няколко минути. Така завършва тази наша модерна трактовка на Ромео и Жулиета от Близкия изток. История, която започва от беженския лагер Ел Ярмук в Сирия и до този момент вече намира своята кулминация в София, в Централния софийски затвор и в общежитията на Агенцията за бежанците. Какво ще се случи, никой не знае, защото тези хора започват живота си буквално от начало в нашата страна. Свиждането приключи. Неджела отново е на улицата. Доволна, защото е видяла съпруга си. През сълзи казва, че ще го чака. В последните години хора като тях са свикнали да бягат в търсене на спокойствието. Те са бежанци, а това просто беше една от многото подобни истории. Приятна вечер!